Кажете по какъв начин сте го придобили? Забиваш байрака и край, става твоето. Категория. Здравейте, намираме се на автополигона във Велико Търново. Тази сутрин кормуващи на полигона ни се обадиха, че той е заграден и някакъв човек им казва, че вече е частна собственост. Действително пристигаме на място, виждаме, че е ограден с автомобилни гуми и сега ще разберем дали действително той е частна собственост и какво се случва. От кого сте го взели автополигона? Сега Кажете по какъв начин сте го придобили? забиваш байрака и край, става твоето. Категория. момента се Сега в Горна и в Свищов, там има специални полигончета, с знаци с всичко. Само, че вие не сте го купил, не сте го придобил. Сега колека, ще го взема. Ето господин Пламен Янков е изградил комунизма. Идва, забива колчето, слага знамето и полигона вече е негов. Ама не сме демокрация, вако. И забиваме колчето и Забиваш край. кола и почваш да работиш. И почва бизнеса да върви. Тук гледам, че четете книжки. Светът на приказките, приказки от цял свят. Това да не е някаква ваша приказка, господин Янков. Такава фантастична приказка. Даже повече. В кеш ще го купите или по банкова сметка? Не знам, ще видим. Сега ще пише откъде. Може на охрана даже. Напише и край. Да, ама господин Янков, и къщата сте се преместили тук. Да, ти ще... Пералня има ли? Бяхте чорапи. Няма, де закача тук. Това, което веднага ще направим в този случай е да подадем сигнал на 112, тъй като според нас това е човек, който е окупирал полигона без абсолютно никакво право. Вие сами видяхте за какво става въпрос. Затова обаждаме се на телефон 112. Център 112, слушай. Добър ден, казвам се Димитър Върбанов и съм репортер. Искам да подам сигнал, че човек от Велико Търново е окупирал автополигона, заградил го е с автомобилни гуми, твърди, че е частна собственост и не допуска никой да влезе на територията му. Очакваме от 112 някаква реакция, а през това време слушаме мелодична класическа музика. Колегите са пратили екип, пътува на там. Правете сигнала ви. Благодаря ви. Какво стана? Да, имам. Що? Нали частна собственост? Да ги махна за 10 минути. Сега те накараха да ги махнеш. Не може така. Всеки да си решава, че това е негово. Може. Ма това не е в Африка. Това не е в пустинята някъде. Малката Америка, тук да е. Така ли? Да. Ами това е, скъпи приятели, от малката Америка. Полигонът на Велико Търново с господин Янков, който сега трябва да премахне всички гуми, с които е заградил. И целият труд от вчера вечерта отива на вятъра. Това е автополигона, остава автополигон, тук ще се обучават курсисти и няма да става депо за стари автомобилни гуми. Благодарение на органите на реда, които реагираха бързо. Малко по-нататък ще стане. Пак ще стане, така ли? Това е.